потребители на YouTube. Там! Към стената да се вижда. Agent, я да го покажа. Я. Как си бе, няма нищо, няма Я да първо обягай. снимам. Да не си го лепил с тиксове. Къде му е капака? Той горе. Защо не си го турил? Кажи го, няма нищо, как си е. Как го взехме? Agent, то му запръсна стъклото. Ще имаш после Не, чупен. сам проект. Сам протектора му се чупи. Чакай да го покажа. Само проектора, покажи го и от моя. Чакай малко първо да го видя от моя. Само проектора, да видим дали екрана ще го се стъпила по-далече. Да не оцелиш джаме. О, нещо изфръкна, аз ще има да видя какво е то. Екран? Покажи го. Проектора се махна. Его, че от моя по-съжда. Проектора се махна, покажи частичката. И аз задръж таба да си изтрия телефона. Аре, сега ще го отчупим. Сега ще става бял мял. А нищо не се видя къде. Как ти е, сега вече няма ръдни, той мой Макс. Кое спря да снима? Моето. А? Моето. Аз снимам сега само с твоето. Чакай малко да се пребера тело. Ай, давай. Бразиле! Ики! Става на фасол. Покажи го. Даже и пуш. Защо ти го работи какво? Я да го шибна. А, не. Вземи бе. Ей, кой туй? Дай. Дръж, аз да го шибна един път. Ай, аз почвам с моя. Я го фърли горе на къщата. Да. Да, той сега не слезе, ай да се качва. Откъде се кача? Айде отзад към. Виж го тук Валентин Ленков, сега да вземе телефона. Викучка са кава. Ама каква е тази огър? От цимента. Чакай пак. Показвай ма мене сега. Покажи ма. Покажи ма. Спайдермен. Мастил. Се хлъзнах. Ей, какво мастило е? Я да знам. Къде е тото? Давай по екран. Всеки момент очакваме да гръмни. What? Той не гърми. Кой е гумичката от него? И бай сега оттураш батерията и бачка. Я оттури батерията да видим дали бачка. Той има бачка от копчета, мога да включа. Става ли бял мял с мишката? Ага. И как дърпаш той като граната? Хедли. Тук ти запръсна, да я спирам клипа. Тук има. Ето те там, откъде пак мълшак.
Емоции ли ще? Аз се снимам към сянката. Сега ще го метна един път. Какъв те разклопен. Леко да ни фърляш там. Представяш ли сте да снима и само... Ако иска от забора, дед гърмяхме. И ба, чуваш ли как се чува? Мишката къде же я чупиш? Освен канта, вярваш ли? Бързо идва и показва. Ела ти при мен. Да. Части. Пани да? И ти... Ще го тука. Леги са. Ето ще бъда чуклени, ще се ударят. И кинт. Его и там стана на порчето. Я дай. Модерен. И сега представяш ли за да тръгне? Ето ще бъде края. Виждане, абонирайте се, дайте положителен вод и чао!